музикално ще завършим днес България. Сутрин при нас вече е певицата Веси Бонева, която утре ще представи пред софийската публика, защото вече го направи в Пловдив, новия си албум Родината. За музикалните трансформации и силната симбиоза между фолклори и нахъсващи клубни битове ще си говорим с самата нея в следващите минути. Здравейте, здравейте, добре дошли. Добре заварили. Как се случи тази симбиоза в новия албум, който предстои да бъде представен? Много накратко, тъй като знам, че нямаме много време, всичко тръгна от песента Родината, от това, че аз през последните години не спирам да обикалям по целия свят, да пея на различни български общности, също така и да усещам в хората на такава липсващо звено. И всъщност следващата идея, която ни хрумна, е да направим мелата си с призив към наши близки приятели, познати. Аз лично имам братов Чеди. Между другото, хубавата новина е, че онзи ден ми се обадиха и ми казаха, ние се прибираме в България. Посланието е ясно. Което работи явно. От 10 години вече са там. И според мен лека по лека започват българи по целия свят да се събуждат и всъщност да се зачудят защо трябва да седят в някаква държава, в която са по някакъв начин зависими, а не се прибират в България да намерят своето бъдеще и своя път тук, където са нашите баби и където е нашия дом. Чисто музикално, тази ниша, имаш ли някой преди теб, който да прави подобно нещо, да осъвременява стари песни, познати песни, фолклорни, да ги смесва? Първият диджей, който в България го направи, това беше Стан Колев. Това е още преди 15 години, даже мога да кажа, когато хаос музиката те първо набираше скорост. Той живее в Майами от 25 години, но е първият български диджей, който завладя електронната клубна сцена с фолклорното звучене. Така че много в последствие след това го имитираха и другите румънски, турски и всякакви други. Става обаче като че ли една тенденция всичко това, защото сега се сещам за Лейди Гага, която използваше фолклорни мотиви. Не се сещам просто на едно от нейните участия. Мога с едно изречение да го кажа. Да. Според мен българският код въздейства на световно ниво. И това е пробуждане на духовната култура не само в България, но и по света. България е енергиен център и това всички го знаем. И тук има много неща, които тепърва ще излязат наяве и в българска история, и изкуство, което ще залее целия свят. Това са планове, които се готвят от нас, музиканти, хора на изкуството. 2018-2019 година Пловдив, Европейска столица на културата. Много концерти, много фестивали и много-много световна сцена очаква България и света да говори обратно и за нас. И така, като заговорихме за енергийно място, понеже видяхме видеото, къде да, е заснето? Това е в Родопите, това е село Проглед. Село Проглед. Искам да благодаря на Марио Куцинов, който е кмета на село Проглед, който специално ни водеше с неговия джип по всички тези локации, които бяха между другото леко трудно достъпни за 15 човека екип. Но Родопи въобще България е едно свято, невероятно красиво място, което ние трябва да превърнем отново в номер едно туристическа дистанция. Визуална разходка на България ли ще бъде албума? Не само Родопите, предполагам, че другите песни са свързани с други кътчета на страната. Пловдив ли е твой енергиен център? Знам за специалната ти връзка с Пловдив. Разбира се, че тъй като е мой роден град и това са 7-те тъпета, които винаги така имат притегателна стойност. И аз винаги се прибирам вкъщи с голяма обич, с голяма любов, при баба ми също. Така че нормално е родното място да ти бъде и център. Но ще бъде и център на културата, което ще се случи 2019 година. Посланието, което изпращате вие като музикант, е ясно. Елате си у нас, върнете се в България. Новият албум какво включва вътре? Всички ли така песни, парчета са с фолклорни мотиви? Да, да разкажем за тях. Съдържат албума, вече го има между другото онлайн, а има го, хората могат да го купят. Днес чакам най-накрая той да бъде в ръцете ми, излизаме от печат, ще бъде топъл дискът. Утре имаме концерт също така, но в албума се съдържат 7 песни, от които има 3 авторски. Родината, Елате си и Моя зов, една друга много моя любима песен. Текстовете са на Александър Корабов, музиката на Светлин Къслев. Другите 3 песни са мои любими кавари на Облаче ли бяло, Хубава си моя горо и Една българска роза. Искам да благодаря също за подкрепата на всички хора, които се включиха в този албум, всички музиканти, които изсвириха своите партии. Има една 7-ма песен, която е нещо много интересно, инструментал и стихове на наши български поети отгоре. Така че това е нещо мое лично, направено с много лични средства. И площадени Родината е съкровен проект.
ценна информация за утрешния концерт пред Софийска публика. Да. Казах вече, че в Пловдив представи албума. Кажи ни сега къде, кога, какво. Утре в София Лайф Клуб от 10:30 вечерта очаквам всички хора, които искат да дойдат да подкрепят нашето начинание, да го направят. Ще бъде с голям бенд на сцена. Витко Льолев, сакс, Светлин Къслев, пиано, Щарион Пилидов, Николай Тошев, барабани. Ще има много изненади, много специални гости. Готвим нещо уникално, което през последните месеци работихме усилено. Развълнувана съм. Опитвам се да запазя гласа си. Не толкова дрезгав за утрешния концерт, но съм сигурна, че вълнението ще бъде. Ние сме сигурни, че ще бъде чудесно събитие. Успех с албума, успех с парчето и най-вече успех в посланието и каузата за това да провокирате повече хора, които са в чужбина, да се завърнат у нас. Те първа, това вече се случва. Онези малки България, ако си дойдат, България ще стане още по-голяма. Благодарим ти, зарази ни с твоята усмивка.